Добро утро, Макая! Какво хапваш ти? Звездички! Много вкусно. Оставих Макая долу с баба и да си хапне хубаво на спокойствие закуската и аз се качих, защото преди да хапна правя упражнението вакуум, което честно казано съжалявам, че не съм правила и преди бременността. Повече, защото то наистина помага корема да бъде по-прибран. След раждане също може да го приложите, но е хубаво да изгледате някое видео как се прави. Аз сега ще ви покажа как се прави, как съм го научила. Се трябва да го правя всяка сутрин преди хранене, но и преди другите хранения за деня, т.е. обяд и вечеря. Не ми се получава много при обяд и вечерята, просто защото забравям много често. Затова отделям малко повече време сутрин и ще го направя сега около 10-15 пъти. Преди го правих само по 5-6, само брат ми каза как така 5-6 точно няма да стане. Прави го повече. Между другото вижте корема. Back on track. Диастазата ми почти е изчезнала, има малко в долната част, но тук горе почти няма. Хващам се за някаква повърхност. По принцип даже ето така го правя, но сега за да се вижда на видеото, нали, няма да се навеждам чак толкова много. Много важно при вакуума да изкарам целия въздух. И държите колкото можете по този начин. В случая вижте колко малко издържам, тъй като нямам много голям тренинг. И съответно за това го правя по 10-15 пъти. В случая сега вдишвам и издишвам още няколко пъти и започвам отново. Да ви покажа кътчето за игра на Макая. Тази ограда голямо спасение, за да не бяга никъде. Така да я покажа по-далеч. Ето така изглежда. И тук влизаме при нея, има всякакви играчки, си играем. Но тя, за съжаление, когато някой не е при нея, идва ето така. Качва се. И иска някой да влиза при нея, за да стои по-дълго време. Какво имаш ти, да Иренце? Хайде, покажи как се катериш. Вижте, вече това изправено го имаме за добър ден. Браво! Ела да редим. Много да ти играчка. Хоп! Хоп! Имаше въпрос, който се ли притеснява, макар как да се изправя, да не се удари, да падне, защото нали все пак и около нея има играчки. Аз много се панирах първите пъти, като се пусне така. И тя сякаш се научи, даже прави един такъв дълбок клек и се пуска сама, т.е. вече тя сама го прави по безопасен начин. Няма как да няма ситуации, в които да не се удари дори, пък така ще се научи да е също по-внимателна. Вижте, пак се изправи. Дай мама дотунка. Момиченцето ми златко, хубаво. Ма какви са тия сладки крачета, бе, мамо? Вижте ги, вижте ги. Днешния влог ще отговоря на няколко въпроса. Бях пуснала въпроси в моя инстаграм профил, тъй като много време е нямало Q&A, който да бъде в моя личен канал, до цяло в инстаграм да съм правила Q&A много време. Първият въпрос, който искам да взема е за режима на сън. В момента е, бих казала, добре, защото тя вече премина на 2 дремки. Първата и дремка е обикновено от 11 до към 12, 12 и 15 и следващата дремка е от 4 до 5. Повече от 5,5 гледаме да не спи, защото после искаме да има след последната дрямка да има 4 часа будуване до вечерното заспиване, така че да не става в 10 часа и примерно до 9,5 със сигурност да е заспалкала, нали, мами? Аз още от самото и раждане много държах тя да има изграден режим през деня, защото смятам, че е по-лесно, когато детето има изграден режим, отколкото ако въобще няма, защото си в непредвидимост какво трябва сега да правиш, можеш ли да излезеш, не можеш ли да излезеш, трябва ли да спи и се чудиш примерно защо не заспива детето. Ами то като не е научено и не знае колко часове точно трябва да заспива и заспива когато му е кеф, а съответно много по-трудно. Но поне да си спомня, може би като е била много малка новородена, не съм я приспивала. Тоест да изляза да бутам количката, тя да заспи. Може, защото когато има изграден режим едно дете, тя буквално като и дойде часа за сън, тя изключва батериите и заспива. Някой път съм искала да я задържа малко и не, тя просто и заспива в часовете, в които сме научили да спи, което е супер. Не съм се свързвала с някой специален консултант по сън, не съм усетила нуждата, но много интересно се получи, че от третия месец някъде наложихме да има режим на съня и тогава си писахме с Ронси, Вероника Манова, може би много от вас я знаете, тъй като тя също е популярна
лице, има 2 прекрасни дечица и тя ми помогна да изградим режим на макая. Не знам точно как стана даже, просто нещо се записахме и аз се споделих, че трябва да изградим режим, че ще е по-добре, че много искам и тя всъщност ми помогна, още като беше на 3 дренки, като имаше 3 дренки или 4 през деня. И това съответно много ми помогна аз да бъда по-организирана, да си структурирам времето по-правилно, тъй като дори на база ангажиментите аз ги правих прямо нейния сън, а не тя да се съобразява с мен. И примерно ако съм навън, ще намеря начин да спи, ще я бутам 100 часа да заспи. Много често и детето като се превъзбуди, то не иска да заспи, то се е преуморило. А след първата годинка обикновено минават на една дрямка, която е на обяд. Много се надявам тази една дрямка да бъде поне 2 часа. По зелената поляна крачи кравата Милкана. Тази седмица майка ми ни е на помощ, пак защото ние имаме повече работа. Общото майка ми идва през седмица, което наистина е огромна помощ. Но ще ви снимам и един влог, който ще бъде когато сме без бабата, за да видите как минава един наш ден. От цял ден с бебе. Но се да ви представя нещо страхотно, което е колаборация между мен и Jim Beam, нещо за което аз лично много си мечтаях да направим през последните години и най-накрая това е факт. А именно Fit Girl Essentials ви представям, by Ива Кузманова. Моите любими продукти от Jim Beam през последните 6-7 години, тъй като знаете, ние с Jim Beam се партнираме от 7 години или са 8 години или са общо, както стартирахме нашето приключение в социалните мрежи. Пакетът ми включва 6 продукта. Ето този е първия, който ще ви покажа. Това е протеинът на прах на Beast Pink, Yum Yum Whey серията, с вкус на ягодка, много е свеж, много е лек, приятен и сега особено за по-топлите дни става много вкусно като истински ягодов шейк с лед, особено ако се добави, става наистина страхотно. Вторият продукт – протеинова смес за палачинки или гофрети. Бих казал, че това е тайната ми съставка за направата на по-бързи и вкусни палачинки. Има различни вкусове отново. И като си говорим за палачинки, нещо с което да ги хапваме, съм сложила едно фъстъчно масло, което фъстъчно масло е с карамел и бял шоколад. В сайта на Jim Beam ще откриете най-различни масла. Просто аз съм сложила това, тъй като последните години много ми харесва като вкус и във всяка пратка си го поръчваме за месеца. Ето това, например, сега тук. ASAP протеин куки с банан. Това е нов продукт. И реших да го добавя, тъй като тази бисквитка наистина е страхотен избор. Като се преде нещо сладичко, има топ макроси, казва, така че задължително я пробайте. И имаме една хранителна добавка, Pink Omega, която съм сложила. Има и други добавки от Beast Pink серията, просто аз реших в моя пакет да добавя тази. Ще си кажете, нали са 6 продукта, тук има 5 продукта. И липсва едно барче. Ще сложа снимка на екрана. Protein Glow Bar на Jim Beam. Отново с вкусна шоколад съм го сложила, просто снимах си материалите за този пакет за Instagram и го изядох. Надолу в описанието има линк точно към този мой пакет Fit Girl Essentials, така че може да видите подробно отново продуктите, да прочетете повече в описанието за всеки един продукт по-отделно и ви казвам, че този пакет е с лимитирани бройки, но ако добавите в кошницата по-отделно продуктите, сумата ще бъде по-висока, докато така събрани като пакет с това име, цената е промоционална. И даже ако добавите нашия промокод, който е Kuzmanovi5, спестявате още 5%. Пъстете линка долу в описанието и може да ми напишете в Instagram, да ме тагнете, когато получите пакета. Ще се радвам да репостна вашите сторита и също да просто си пишем за продуктите, да ми кажете мнение за всеки един от тях, дали ви е харесал, кое не ви хареса толкова и така нататък. Много се вълнувам и се радвам, че най-накрая това нещо е факт. Моята закуска, разбира се, киседия с авокадо. Не знам кога ще ми омръзне. И като цяло не знам колко хора вече съм заребила по тази киседия. Даже ми пращат в Instagram. Новата ми любима закуска. Имам и качено в Instagram сладко-солен вариант с фъстъчно масло и банан. Също е бомба, просто е по-калорична. Пък сега се пак преди лятото да влизаме във форма. Не омръзва. Пристигнахме пред фитнеса. Помислих си, че ще е супер да говорим заедно, защото въпросът е свързан с това как да разберем, че човека до нас е правилния. Нещо такова беше, ще го сложим на екрана и как да го намерим съответно. Ти как разбра, че аз съм правилната за теб? Това е доста обширна тема, но ако трябва сме максимално кратки, със сигурност това, което изигра голяма роля в нашата връзка и как разбрах, че си правилната. Разбрах, когато видях в теб човек, който иска да гради заедно с мен, който има същата визия за бъдещето, същите ценности и също така, нали, за мен много ключово беше, ние сме го споделяли, когато ти направи определена, така да кажем, жертва от твоя страна, което на мен пък ми показа, че ти си готова да бъдеш с мен дори в трудните моменти, което за един, може бих казал, че е много важно, защото в момента в света, в който живеем, нали, това е
голямо притеснение на повечето мъже. Да си намерят един вид жена, която евентуално ще бъде с тях, дори да не са в най-доброто положение, да са в най-добрата кариера, да изкарват достатъчно пари. Дали ще продължи да бъде с тях по време на трудностите? За нас така се случи, че още в началото на връзката имаше такъв момент, в който след това бях изпаднал в голяма трудност и въпреки това ти остана с мен и не само остана с мен, но ти жертва доста от себе си, за да може да им помогнеш и заедно да се справим с това, през което преминавах тогава. Така че на мен това ми показва, че ти си човека за мен, защото ако ти можеш да бъдеш долу с мен, можеш да бъдеш и горе. И после пак ще паднем долу, пак ще бъдеш с мен долу и после пак горе. И така заедно ще продължим. Но със сигурност това, което е много важно и хората трябва да го имат преди, да не правят компромис, това е двама души трябва да имат една визия за бъдещето, една вяра. И тук не става въпрос за религия, става въпрос за буквално за вяра, за това какво смятате, че е възможно и какво смятате, че не е възможно, защото много хора идват с лимити, които са много ограничаващи в много отношения. И също така една ценностна система. Ако нямате една ценностна система и виждания за живота, не мисля, че е възможно да устои това взаимоотношение. Да, аз също ще да добавя за тези топ 3 неща, които всъщност ти каза. Така може да разберем дали човека е правилният за нас. Защото има и другата крайност хора, които те имат някакъв чеклист, който ако човека не отговаря на тези неща, които те са написали за перфектния партньор, те директно го отбиват и въобще не искат да се срещат с даден човек. Но според мен понякога може човек, който е за нас, дори да не очакваме, че ще изглежда по такъв начин, че ще бъде точно този човек. Аз, например, с Ради не съм мислила, че точно Ради ще бъде моят човек. Може би на времето съм си представила някой друг, по различен начин да изглежда. Една съм ти го казала. Не съм си представила, точно теб. То няма как да знаеш. Но просто видях качества, които ми харесаха. Видях потенциал в него, потенциал да се развие, въобще желание той да работи, да бъде по-добрата версия на себе си, който да ме вдъхновява, да ме мотивира и аз да се развивам, което също е много важно. И просто много неща, които те ще бъдат като зелена светлина или червена светлина, съответно дали трябва да си с този човек или не. Това е доста обширна тема, ми ще казах на най-големите неща. Само ще кажа, че съм си представил, че ще бъда с Русамацка, но ето, че не съм. Ето заради това ти се изруси леко. Да се доближиш. Света ми Света. Как можеш да кажеш така? Не се шегуваш, не! Всъщност да, не се шегувам, защото като бях по-млад, това си представях. Така че си права, Не си това, което съм си представил, но не това е най-важното, т.е. външния вид не е най-основният фактор, по който трябва да съдим и да се водим. Айде отиваме да тренираме и после трябва да бързаме, тъй като този господин е на постричка. Изглежда зле в кавички, но се постригва. Да. Тук няма много коса вече, но има какво да се постригва. По пътя обмисляхме да се постриже гола-гола. Чудя се дали тази сутрин да не се постриже гола-гола. И да не се занимава повече. Преди да започна с тренировката за днес, ще взема някой друг въпрос и ще ви разкажа сега накратко как тренирам. Да отбележа, днес е събота и ще правя четвърта тренировка за седмицата, което е вау. Откакто съм родила, не бях правила 4 тренировки в седмицата. Бях правила най-много 3. Говоря във фитнеса, в къщи не го броя, но 4 тренировки в фитнеса тренирах понеделник, вторник, петък и събота, което е супер, сега ще направя четвърта тренировка. В момента тренирам по нова тренировъчна програма, тъй като брат ми реши да я смени. Сега я сменяме между 4 и 6 седмици. И сега тренирам за хипертрофия. Ми е тренировъчната програма и по-конкретно Metabolic Hypertrophy Mind Muscle Connection. В тренировките е много важно да се фокусирам върху връзката мозък с съответния мускул, който тренирам. Няма да снимам цялата тренировка, тъй като напреженията, особено на някои, са ми по 15 секунди почивка между сериите, така че просто днес ще тренираме рамо и също предно и задно бедро. Накратко за силата ми, тъй като знам, че много от вас ви е интересно, бих казала, че вече съм стигнала едно ниво 8 месеца след раждането, което се чувствам наистина много по-добре и силата ми се е възвърнала. Но, например, упражнения като набирания, лицеви опори, на тях все още съм по-слаба, не съм си възвърнала силата, която има. Набирания даже не мога нито едно все още, за да направите някаква съпоставка. Преди да забременя можех около 5 набирания, 6. Мисля, че сега мога 0, но вярвам, че скоро ще мога да видя прогрес и при тези упражнения. Много задавам въпрос, беше свързан с менструалният ми цикъл. Дали се е възвърнал след раждането, ако се е възвърнал, дали болката по време на цикъла е по-силна. Не знам защо хората питат това. Може би при някой така се получава, болката да е по-силна
след това. Но при мен все още цикълът не се е възвърнал. Минали са 8 месеца, както казах, след раждането. Знам, че докато кърмиш, не се връща цикъла. Нали, то винаги има май изключения, но аз доскоро кърмих по-плътно като време. Предполагам, че просто все още нещата не са се нормализирани, не се е върнал. Онзи ден, между другото, ме заболя корема, доста силно ме заболя корема и в продължение няколко часа и си казах, най-вероятно ще ми дойде сега. И тогава не ми дойде, т.е. вече отмина си болката, не ме е болела пак така корема. Хубаво е да се направят отново кръвни изследвания и гинекологичен преглед не само 40 дни след раждането, но и 6 месеца след раждането. Аз сега си признавам пред вас, този преглед, който трябва да направя 6 месеца след раждането, все още не съм го направила, трябва да запиша час и също да си пусна кръвни изследвания, просто така за да видим дали всичко е окей. Как успявам да тренирам с детето, когато съм гледала цял ден или когато съм 24-ка с детето, това трябва да означава, нали, целия ден. Не веднъж съм казвала и в семейния ни канал, че Ради ми помага, като я гледа основно когато аз трябва да свърша нещо, което, нали, е напълно нормално, аз я гледам повече и така успявам да тренирам. Просто когато нямаме помощ от бабата, той я гледа, аз отивам да тренирам, след което се прибирам, той отива да тренира или той отива да върши някаква друга работа и така просто се разменяме, за което съм много благодарна, защото това ми е позволило аз да не прекъсвам тренировките си или ако се случи да прекъсна, просто да не е за цяла седмица, например. Ами, ако днес не успея, утре ще я направя тренировката, така че наистина да имаш помощ е страхотно и много оценявам. А когато съответно бабата е тук, мога да тренирам 4 пъти в седмицата, като тази седмица. Аз го виждам и по друг начин, който мога да отговоря, дали не се чувствам изморена, защото когато си цял ден с детето, нали, примерно в края на деня трябва да отидеш да тренираш. Нали, не е най-любимото нещо, което може би повечето хора биха искали да направят, включително и за мен, но бих казала, че ако не го направиш, се чувствам по-зле, така че със сигурност дори цял ден съм с детето, да съм изморена. Предпочитам да завърша деня с тренировка, отколкото да скипна и да си легна и да кажа, можеше така да се напъна и да отида на тренировка. Така че това ми е винаги в главата. Седно, защо да не го направя? Да, може да съм изморена, но как ще чувствам след това? Това, което мога да дам, нали, като съвет, че винаги ще се почувстваш по-добре след като се раздвижиш, независимо каква тренировка би направила, дали било в фитнеса или в къщи. Как да останем, мисля, че беше мотивирани и да бъдем постоянни. Много рядко говоря за мотивация. Може би сте забелязали, винаги използвам думата навици, защото навиците са това, което ни отвежда към дългосрочните резултати. Може би съм банална с това, но това е истината. Просто стремете се да направите нещо за достатъчно дълъг период от време, 21 дни или 30 дни. 21 дни по принцип е доказано, че е достатъчно време за да изградите навик и след това ще бъде много по-лесно. Вие ще видите как дори няма да разчитате на мотивация, но просто изведнъж ще сте във фитнеса. И това, което аз съм осъзнала е, че за тренировката във фитнеса, защото съм правила много добри тренировки, когато не ми се е тренирало, по-голямата битка е до това да се оправиш за фитнес, т.е. да се облечеш, да отидеш до фитнеса, но отидеш ли вече там, нали, защото ти нямаш избор, отишъл си, нали, по-добре направи хубава тренировка. Така че ето тук пак силата на навика, да станеш, да се стегнеш, да се оправиш. Иначе за мотивацията е супер, аз също се вдъхновявам от жени, които следвам, но със сигурност това не е номер едно. И сега да ви обясня горе-долу, нали, какво представлява програмата с това упражнение. Сега имам 5 серии, странично рамо с дъмбели, с четворки ще правя. 5 серии между 10 до 15 повторения, между които имам 30 секунди почивка. Така трябва да подбера тежестта, че да мога да издържа всичките 5 серии и то, нали, да направя добър резултат на тези 5 серии. И сега, след като са минали 5 серии, почивам 30 секунди и започвам със същите килограми ще направя 3 серии, 8 между 12 повторения с 2 клъстера. Тоест сега правя една серия, която е до откъс. Нали? Ще се опитам да е поне 12 повторения помога. След това почивам след нея 15 секунди, правя колкото мога, спирам, почивам пак 15 секунди и пак правя колкото мога. Това означава една основна серия и 2 клъстера. Почивам 15 секунди, обикновено си ги броя. Горе-долу придобихте представа как са разпределени упражненията ми в момента и защо всъщност не искам да снимам и толкова много да се бавя, тъй като имам наистина много кратки почивки, искам да дам всичко от себе си. След като свърша последната 5-та серия, почивам 30 секунди, правя до отказ серия и след това почивам 15 секунди, пак правя, почивам 15 секунди и пак правя. Добре, 30 секунди, сега до отказ серия. Мале, краката ми вече не издържат. 13.
пари. Отиваме сега да вземем от летището моят брат и неговата съпруга Вероника. Те ни бяха на гости. Това са първите хора, които са ни били на гости за толкова дълго време. Колко? Една седмица? Ни бяха на гости, след това заминаха за Италия, Рим, тъй като имаха годишнина от сватбата, искаха да празнуват там. Та сега ние ще ги вземем и също ще останат още малко вкъщи, преди да се приберат в Бургас. Имаше въпроси от сорта на къде мислите да пътувате това лято и дали имаме планирани по-дълги пътувания, т.е. с самолет, с Макая. Ние до сега не сме пътували с Макая с самолет. Аз много исках това да се случи през април месец, но така и не се случи, не успяхме да се организираме да го направим, но нямаме планирано пътуване с самолет за сега с Макая. Имаме планирано пътуване с кола. Ще отидем до Гърция юни месец. По-конкретно ще бъдем една година по-късно в същия хотел в Гърция, който бяхме, когато бях бременна с Макая. Така че няма да беше много специално. Това са моментите, които сме изживяли, като те била в коренчето и сега, когато вече си е при нас. Ето ги нашите пътешественици. Здравейте! И честита годишнина! Закъснение. Хареса ли ви в Рим? Аз във втори път бях, беше хубаво, но честно казано пиците са по-хубави в България. Да, по-богати са. Да, по-богати. Аз също съм била в Рим, Ради не е бил. Да, качеството на продуктите е супер, но няма много пръст. Да, няма много за нас. Най-хубавите пици, които сме яли в Италия с Ради, бяха на остров Капри. Да, там наистина бяха. С трюфел, бяха топ. Сега то проблема на пиците в Италия, нали, че съответно няма толкова много продукти, така оригиналната пица. Ние тук в България сме свикнали всичко да слагаме на пицата и сосове и така нататък, да ни е напухано с всякакви продукти. Там, нали, целта не е това. Даже за тях е странно, но на Капри, въпреки че имаше много малко продукти, просто самите пици бяха много хубави. Ако ни питате за мястото, не знам как се казваше мястото. Имаме влог. Семейния канал. Отиваме при Макай, че всички. Детето ни почти ходи. Браво, браво. Съвсем леко я държа, между другото. Стига бе. Мале, много си бърза. Само 8 месеца и вече почва да подходи. Ще взема сега някакви въпроса тук, които са за Макай. Мисля, че е добър момент, така докато се храни и е по-спокойничка. Първи въпрос, мамо, хората много питат дали си имала колики. И ако да, как сме се справили с тях. За наше огромно щастие, нали как ме гледа, нямаше въобще колики и съответно началото даже съня беше много добър за мен и Ради, защото тя се будеше само в 3 часа през нощта за малко да я кърми и след това чак в 6 сутринта, 6-6:30. Много задаваният въпрос. Кърмиш ли още? Ако да, до кога мислиш да кърмиш? Мога да кажа, че вече не кърмя от няколко дни. Постепенно си стана, много хора ме плашиха, че кърменето много трудно ще отбие детето, що ме е било изцяло на кърма, е много емоционална раздяла и така нататък. Макар самото раждане е изцяло на кърма била и беше изцяло на кърма до 6-тия месец. В края на 4-ти месец започнахме лека по лека захранване. Тя около 5-тия месец вече имаше едно изцяло изместено хранене, което беше обяда. И съответно започнах тогава да я кърмя само сутрин, следобед и вечер. Обедното беше заместено. След това следващото заместено беше следобедното хранене. Стигаме до кърмене само сутрин и вечер, след заместено, обедно и следобедно хранене. Това около 6 месец се случва. Следващото заместено хранене беше закуската. И след това остана само вечер да кърмя детето. Това се случва в 7-я месец. И имаме 3 заместени хранения, сутрешно, обедно и следобедно, само вечер. Обаче, предвид, че ние ги заместихме тези 3 хранения, кърмата ми рязко намаля. Аз започнах и с тренировките да натискам повече, съответно, и усещах, че вечер не стига. И започнах да смесвам кърмата с адаптираното мляко, за да могат да й въведа адаптирано мляко, защото, нали, нямаше как директно да скочим на адаптирано мляко, предвид, че 6 месеца тя не е познавала този вкус. И така и давах, може би около месец, и давах само кърма и адаптирано. И до кога съм кърмила, може да се каже до 8-я месец на детето. Съветът ми е, направете каквото можете, за да кърмите. Наистина дайте го това на детето, особено първите 6 месеца, нали, когато той изгражда имунитет, да бъде изцяло на кърма по възможност, но в момента, в който примерно ви намалее кърмата и трябва да спрете да кърмите, защото няма какво повече да направите. Да, има някакви храни, които може да приемате, добавки, които може да приемате, чай за кърмачки и така нататък. Аз също пих такива неща, но въпреки това, нали, кърмата драстично си намаля. Дори това да се случи, не се самообвинявайте. Това не е нещо, което зависи непременно от вас. Не се самообвинявайте. Важното е, че сте направили каквото зависи от вас и аз съм наистина щастлива, че преминах през този процес. Един ден, ако имаме и второ детенце, ако бих се радвала отново да мога да кърмя. Иначе си бях казала преди време, преди да се роди Макая, че до първата година макс бих кърмила. Няма според мен определена възраст, до кога е окей, но лично за мен аз не се виждам да кърмя повече от една година. Просто и тя вече има зъби, стиска. Не беше най-приятното нещо последните вечери.
Любимото и занимание. Ето ни, излязохме навън. Ще изчакаме брат ми и Рони да се присъединят след малко. На кайчета отиваме на люлките, ще играем баскетбол, федербал. Аз много обичам да играя федербал. Ради не е много добър, но... Моля, не. Да, бе. Да. Я признай и на баскетбол, където никога не бях играла, заради спортната ми злоба. Вкара малко повече коша, нищо. Но първо ще люляме макайчето. Тези люлки, когато бях бременна, само си мечтаях как макая ще порасне и ще може да се люляме заедно. Колко са готини за мама и бебе или за тати и бебе. Макая? Виж сега. Виж сега. Сега виж, люлката спира, мама. И 3, 2, 1. Щом мята кръченцата, значи е много щастлива. Защо така става? Федербал с 10 лева, това е трикове от детството. Опа! Макайче ни гледа с Войчо, а пък тати ей там играе с... Намери си приятелче. Играят баскетбол. А ние с Войчо ще цъкаме, като доброто старо време. Ама снимам! Побега! И Макая, сериозно Макая. Да ви покажа как изглежда вечерята. Това е филе от дъгова пастърва. Взимаме се сравнително често с сладък картоф, една от любимите ни гарнитури и разбира се, просто краставици и домати и тук бабата ни е сложила Мисля, чушка. Много обичам. Завършвам този влог до тук. Надявам се да ви е бил интересен, полезен, ако е така. Знаете, цъкнете палец нагоре, може да оставите коментар, също да зададете въпрос, който имате в коментар. Ако не съм отговорила в това видео, ще се радвам да отговоря и в коментар. И не забравяйте да натиснете бутона subscribe и камбанката, ако все още не сте. Благодаря ви и ще се видим скоро в следващото видео.